ти знаеш, че жълтата преса е изключително ам, находчива в напипването на такива житейски трудности и трагедии на наши успели сънародници. И имаше доста странни теории за това как си си скъсал Ахилеса. Всъщност, каква е истината там? Ами истината там е отивам в един хотел и в този хотел просто бяха отвратителни условията. В този хотел аз и преди това съм си водил подготовки и така нататък. И просто Uh, мивката, която е там, докато се къпя, нали, той е баня-туалетна в едно, докато се къпя, просто пада от нищото мивката <същи> и ето, такъ, ето такъв голям порцелан, врато, тежък и се чупи в кръка ми, а порцелана е, както знаем, е изключително остър и реже като мачете. И това се случи всъщност. Не, аз като, като цяло, нали, да чукте на дърво, съм изключително здрав бил винаги, много трудно се контузвам. И съм пък и млад. И не... най-вероятно нямаше да се стигне никога да, да, се, да си скъса махилеса. Извинявай за размиването ми. В никакъв случай не се смея на трудният и житейски момент, а на условията, на които са подложени нашите спортисти. Защото то е хем смехотворно, хем и, а, и тъжно. Да, ами... Сме... То, това е нещо най-малкото, което е, тъй като... А... Ние за това сме и толкова специални. Ние, примерно, България... Е инвестира в един човек, за да вземе един златен медал. Америка, примерно, инвестират в 10 000, за да вземе един златен медал. Ние затова сме толкова силни и знаеме, че при... няма втори дубъл. Всичко трябва да стане от първия път. След малко ще те върна на момента с Ахилеса, понеже там е разковничето за а, това, ти какъв дух изграждаш в последствие и на усещането ти за непримиримост. Но, понеже споменаваш а, българските олимпийци, наскоро бях чел, че премията за златен медал в България всъщност на фона на други страни не е никак малка. Напротив, дори а, премията е доста. Доста голяма, но значи, изключително трудно е да станеш олимпийски шампион. Дори ти да имаш всичко нужно, всичко, от което имаш нужда по пътя, да станеш олимпийски шампион, отново не е сигурно. И, а пък ние нямаме всичко нужно. А, може би в някои държави е по-малка премията, обаче условията са а, наистина феноменални. Примерно, ще дам един пример като някои, примерно, от по-голяма страна, коя да кажем, примерно Америка, американците състезатели да ги доведеш в България да се подготвят, те нито ще стоят в ръждясали саблекални, нито ще стоят в а, изпочупени зали и най-вероятно няма и да изкарат една седмица. При тях условията са феноменални, които, ти, които а, те предразполагат и да тренираш много-много дълго време. А при нас, както виждаш, и често се контузват състезатели. Това също е от липса на, на възстановяване. Тази, тази дума доста се пренебрегва като възстановяване. И по-тегави са условията. Олимпийски шампион наистина става много трудно. Карлос. И световен, и европейски също. А пък ние постоянно се случва да имаме. Знаеш ли кое ме замисля, че в крайна сметка какво ти трябва на теб? На теб ти трябва един лост и тежести. На тебе не ти трябва голф игрище или баскетболно или футболно такова. Кое е трудното да се осигури лост и тежести. Не е така, защото а вдигането на тежести, макар и в тези 10 секунди да виждаш нали, макси... малко нещо, в тези 10 секунди ти виждаш кондиция, виждаш бавна бутаща сила с експлозивна сила, виждаш бързина, мобилност и гъвкавост. И аз за това печеля толкова доминантно, защото съм по-добър от всички мои конкуренти. На в тези... всички тези компоненти. На всички тези компоненти. А за да ги имаш всички тези компоненти, това се състои, трябват масажи често да се правят, защото твърдия мускул е предразполага да се скъса. Да се скъса, натяга а, сухожилията и така нататък. Трябват масажи, трябват да се правят сауни, трябва да се правят ледени вани. Има доста, доста, доста иновативни неща. Ние имаме цялата информация вече в интернет, но все пак е и трудно да си я и набавяш, тъй като това си е. Uh, има си такава професия дори, uh, ние не сме нутриционисти, ние сме спортисти. Брати и сестри, цели 63% от аудиторията на YouTube канала Чефо все още не се е абонирала. Ако се абонирате за моя канал и ударите една камбанка, това значи, че много повече хора ще достигат до това съдържание, а и това е начинът в крайна сметка, то да се развива, да остане независимо и да достига до все повече хора. Да, но безспорно ти най-много усилия полагаш именно в а, а, овладяването на тази техника по повдигане на лоста. Чисто сумарно, като част от подготовката ти, там ли прекарваш най-много време? Там прекарвам най-много време и то а, не, е, не е трудно да стигнеш до този върхов момент, тъй като ти можеш да стигнеш до този върхов момент и да и да отново да не успееш да станеш шампион. Ти трябва да държиш едно високо ниво постоянно, тъй като аз участвам примерно на 15 състезания в годината. Аз на всичките 15 състезания съм на най силния и най-качествен състезател. А за да го поддържаш това нещо, ти тялото ти се изхабява всеки един ден. Наистина много е трудно. Кои са най-честите контузии при точно този спорт? Свързани ли са те с някакви разкъсвания на мускули или по-скоро слабост в стави? Не знам точно ами свърз... Да, амортизира се цялото тяло като цяло. И лакти, и колена, и кръстове, и всичко. Абсолютно ти в вдигането на тежести използваш цялото си тяло. И Мога да, да кажа, че и във всеки олимпийски спорт се използва цялото тяло и се амортизира цялото доста. Има, има и разкъсвания на мускули, има разкъсвания на сухожилия, има абсолютно всичко. Кръста, а, успявате ли да го съхраните някак с колани, както във фитнеса, като видим някой да тръгне да прави. Тежки мъртви тяги и проче. Ами, колана всъщност е за корема, не е за кръста. Кръста, а, за... кръста, колената, китките, всичко това трябва да се пази по такъв начин, когато са ти силни мускулите. И ти използваш мускулите. Когато са ти слаби дадени ти вече минаваш към. Компенсираш. Да, да, ти вече компенсираш. Затова трябва да се работи извън тренировката, която ти е дадена за подобряване на вдигането на теж, трябва да се работи върху тези неща. Като видиш някъде слабо място, ти трябва да направиш така, че там. Мускулите да, да заякнат. Mm -hmm. Виж, аз спортувам. Спор, спортувам аматьорски. Да кажем, по няколко пъти на седмица. Кардио комбинирам, фитнес, не знам си какво. Достигал съм до примерно 5-6 пъти на седмица. И това за мен е, може би, някакъв предел. Просто тялото ми започва да се изморява супер много, имайки предвид, че тренирам по час. Твоите тренировки са достигали до 8 часа на ден. Как организмът успява да се възстанови от такова разкъсване на мускула? Ами ще се, опитя, ще се опитам така да го обясня, че да може да си представиш себе си в такава ситуация. Ти, когато тренираш 6 пъти на, на седмица, тялото ти е много изморено. Когато започваш да тренираш по 12 пъти на седмица, на двойно часове повече, отколкото тренираш всъщност, освен тялото ти е изморено, самата ти глава е изморена. Ти вече. Трудно комуникираш с хора. Ти, Психът ти е толкова изморен, защото ти се концентрираш в това, което правиш. Тук няма. А, тук не помпаме само. Тук се концентрираш върху всеки един опит, защото едно, един компонент да изтървеш и щангата пада. Тя има точно движение, което трябва да изпълниш. И наистина е смазващо за всеки един спортист да, да преодолява такова състезание като Олимпиада, примерно, защото ти я чакаш целия си живот. И е много трудно в пътя си. В който ти правиш всичко на всяка цена, да не изгориш. Защото, е, когато правиш всичко на всяка цена дълго време, ти наистина в процеса изгаряш и губиш себе си. Добре, кои са твоите методи за справяне с физическата и психическата умора преди състезание, след тренировка? Във всякакъв момент, кое е най-голямата ти разтуха? Ами, най-голямата ми разтуха. Това са хората, които, които ме подкрепят. Аз наистина съм. Бих казал, че съм човек на, на морала. И, и. Аз за да съм тук, е имало хора, които ме подкрепят и които са заставали зад мен. Макар и след провалите ми, грозните ми а, провали, те са застанали зад мен и са казали, ти можеш да го направиш. И аз след такива думи просто сърце не ми дава да направя някъде, да пропусна някъде место, за което може да ми попречи да се справя с дадена а, мисия. Ако епизода с Карлос на ви е харесал, можете да дадете доверие на някои от другите ми епизоди, например този с Жоро Любенов от БНТ или с Жоро Захариев, човек, който е обявен за CEO на годината за 2024 година. Приятно гледане! Чао!